Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Бъм Симулатор. Малко изглеждам ужасно, ама за човек, който почти 4 дни не е станал от леглото, пак поне приличам на нещо. Та, като цяло днес се чувствам една идея по-добре, защото в предните дни през 80% от времето бях с температура и като цяло нямаше никакъв шанс да сядам на компютъра. Та, ако утре се чувствам така, най-вероятно утре ще направя един от последните лайфове за месеца, а пък последният ще бъде през седмицата. А вие, ако искате още епизоди на Бъм Симулатор, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И разбира се, весела Коледа и весели празници на всички. А сега да го видя къде е този Алекс, някъде насам. Ела, Карл. Мале, наистина нямам сила и да говоря. Тук ще успея ли да сляза някъде? Да. Тук има някакъв генг пред мен, който мога да опаткам набързо. Пазят някакво растение или какво е това? По-скоро рецепта пазят. Тя чайте да погледна този контейнер преди това. Дърво. Защо да не си го взема? Храна има ли? Още дърво. Добре. Мене ми е по-важно храна да имам. Добре, ай това ще го лапна. Ето така. Ето тук трябва да бъде този. Ау, то това е. Ще я да кажа жена, ама... Ще си замълча. Здравей! A little mouse told me that you could help me, so I can help the little mouse in return. There are some nasty boys out there, really nasty ones. They can't touch them, but I can, and I will. I will touch them, and I will punish them. With your help, of course. They're not the only big rotten banana in the bunch. One good-looking politician is taking bribes in exchange for illegal construction permits. He demolished an animal shelter and is now overseeing the construction of a casino in its place. If he is friends in the police department, I'd lose my job if I approached him directly. However, if you bring him here, well, let's just say Officer Alex will show him how a helpless doggy feels. Не искам да съм на мястото на този, който трябва да доставя. Але, сгазих някой зад полицай. Така, ето тук. И на последният етаж, ако не се лъжа. Или ще ми кажеш, бе, маняк. Да, ето го. Шефа. What's going on down there? Oh, I hate bombs. Take him out, boys, or I'll cancel all of your visas. Искат да ме бие. Okay, pal. I'll wait for you down here. Go and take him. Маняка мрази бездомници. Що си толкова лош, бе? Ох, мале. Голяма врява ще стане тук. Тя са много, ама наистина много. Този там стои и гледа беззащитно. Ш, какво ми фърли, бе? Погледнете само долу на лапа какво става. Той е мазало от такива. Айде, скачаме нагоре. Здравей! Айде малко да се побоксираме. Аз ще бия по 100 човека наведнъж. Рамбо първа кръв. Мога и по тази стълба да скъся малко. Лелей! Дариха ме веднъж. Два пъти. Толкова. Това е все едно игра в зомби сървър. Абе, поступаха си ме. Ай ще ви пикая на главите.
Падай, трашка! Падай! Лека! Ай, балъци, да си знаете! Долу всичките! Как ги изпотръшках само. Топ, ако тука не мога да се кача. Ето насам. Опа. Здравей, красавецо. Powerful friends, you hear me? Get away from me, you dirty pig. О! The police are on their way. We have no time to lose. Jump! Аз си го блъснах или? Quick, throw him on top of me and let's fly. Давай. Да го караме към полицията. Леко се спъна нашия човек. Цели три звезди. Добре. Спряха да ме гонят. Тук има вандали обаче. Така. Good job. You made the world a better place. When the time comes, I'll gladly help you get inside the evil way building. Also, it's nice to know that I'm not the only one fighting the good fight. If punishing criminals excites you as much as it excites me, then come pay me a visit sometime. I might have something fun to do for both of us. Това ме плаши. Женска справедливост. Нещо розово се видя. Да излиза от тук. Опа. Здравейте. Как сте, мишлета? Hello. Father said you totally helped that lady Popo. Was she nice? I mean, like, do you like girls with a big bod and tough personality? Or do you prefer smaller girls? Perhaps little on the fairy side. Извратени. Bag your face. There'll be plenty of time to chit-chat after we're done with the plan. Trixie. Excuse her. It can get pretty lonely down here. Back to the plan then. We now have a way in, but we still need a way out for evil way personnel located near the machine. I may have found such a way, but we will need to get on a good side of a certain hot dog man. You'll find him on the beach. Help him out, and when the time comes, he'll surely return the favor. Okay. How do I know that? Значи намерихме си начин да влезем, сега трябва да намерим начин да излезем и после проникваме. А дали ние ще станем човек или дали само тях ще ги превърнем в хора, нищо не се знае. A hot dog man. Who could have foreseen that this would be our next target? I bet the rats chose him simply to piss me off. They want to torture my soul with the promise of cheap, delicious weenies. They know I can't eat, right? Why would they do that to me? Well, I drove over some rat tails on our way out last time, but that was an accident. Let's hope that our hot dog man isn't as spiteful as the rats. Actually, I have a good feeling about him. Anyone who sells hot dogs has to be a good person. I'm sure he'll turn out to be nice and friendly. А ще ни даде ли този безплатен хот-дог? Е големият въпрос. Сме малко жадни и гладни. Ето го маняка. А, той дори е хот-дог. А, това е костюм. Здравей! О, добре, ще трябва да почакаме малко. Така. Айде. Здравей. If you find hot dogs so funny, then at least buy one. Wait, you're not laughing. You're not one of them. Look at those rich, pretentious bastards. They're roasting under the sun while I'm stuck here. Roasting buns and weenies for their pleasure. Roasting inside this ridiculous costume. Shh. Поди работи нещо друго да е. Why? Do you? Because
Това се едно ми се кара. I'll be the one laughing. You get laughter too, right? I can see it in your eyes. I say, let's get back at them. Let me make them regret. Добре. Take over my stinking weenie machine while I stand here with this free hot dog sign. This should bring lots of customers. Be sure to get them exactly what they want. However, if someone dares to laugh at me, simply add some of my special sauce to their order. Добре. Ще продаваме хот дози. Здравей. Ketchup only, please. Добре. Заповядай, кетчуп. Ам. Look at you. Your life sucks. Охо, тук ще има специален сос. Май ще го... No sauces, please. Сега ще се накаш, нали? I love giveaways. Какво ще му стане? Mustard only, please. Опа, айде. И този ще се смея, нали? Отново същата история. Your life sucks. Много бавно ядат тия хора. Кетчуп и това. Лека нощ! Този ли бе? Горкия човек. Е? Да. Лека! Now ketchup, please. Добре. Тя ще умрат сега, нали? This is what you get for messing with people with bowels that you know nothing about. My go. Thank you, friend. I hope to see you again soon. Този е откачил. Ами хора, ние до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.